това, за което съм тук, да разкажа какво ми е разказал Павел Писарев за Страхил Николов. Неговия разказ няма да правим точно това, което си спомням, че някъде към началото на 70-те години Капка Пеева, която е шеф на международния отдел, му каза тук, че един човек трябва да назначи. Но той е малко по-особен. И той пита, какво е по-особенето? И тя му разказва. Страхил Николов е племенник на Гешев от неговата сестра. Че малко преди септември 44-та година той е бил изпратен в Истанбул като консул. Минава се 44-та година. Властите чакали да си отиде там, изобщо да не... Той стои, никой не го вика, той си стои консул. Минали са 10-та година, ако не е повече, и изведнъж той се прибира, кача се на влака и се прибира в София. Кой си ти? Веднага милицията го хваща. Установили, той казва, че е племенник на Гешев, че е консула. И тогавашните методи, първо, нали, почва с бой да казва какво е правил, нали, чий шпионин, чий агент. Той казва, чакайте, бе, аз съм бил полицай там, но все пак, чуйте какво да кажа. Обеса на Христо Христов ли беше, но точно е Христов. Абе, бъркам името. Който е бил министър на вътрешните работи. Наистина Христов потвърждава, че той наистина нито участвал в убой, а е помагал на арестуваните комунисти. Изключително за него лично. Явно той не е бил за полицай. Другия случай, който има Страхил Николов, вървейки в Самоков, вижда един полицай, който с пушка кара при себе с някаква възрастна жена. Отиде при полицай и казва, абе каква е тази история, защо вика водиш тази жена с пушката? Това е, вика, ми казаха да закара в полицията, тя е майката на Георги Димитров. Абе ти, вика, къв си, бе? Лут ли си, бе? Тук какво ще правиш през града? Ети 5 лева, качи я на една каруца и закара в полицията. Павел го назначава, той всъщност се е грижил за всичките пътувания, паспорти, визи, нали? Той като консул има тази опит, с това се е занимавал. Но освен това, той е бил и преводач на Тодор Живков. Когато има срещи с в Турция или България, той е бил един от преводачите на Тодор Живков. Това мога да разкажа за него. Деца има? Доколкото бях, има един син, който 80-те години и 70-те, не знам точно кога, е назначен като директор продукция в киноцентъра.